Почва нещо издание на Бизнес Дейли по телевизия Европа и Радио Европа. Новините сега стартираме с първата тема и съответно и първия гост тук при нас. Марк Роджерс ни гостува, който е създател на Futurist Labs. Здравей и добре дошъл. Радвам се, че си тук при нас. Здравейте. Радвам се да бъде тук също. Мерси. Винаги в началото започваме с няколко думи за компанията Futurist Labs. Какво представлява вашата компания? Ние сме една IT фирма в България. Работим за чужбина, за Штатите, Англия, Германия, Франция. Ние правим IT услуги, по-точно мобилни приложения за стартъпи, нови платформи и така. Защо от България? И всъщност как един американец попадна в България? Аз съм бил тук за 10 години и от началото може би не знае къде е България точно, но научих в Рим и винаги една жена в историята. Да, така е, сигурност. Да, жена ми научи в Милано и работихме заедно в една консултанция в Рим и там започва нещо между нас и най-накрая ние сме чужденци там. Да. И решихме да дойде в България за малко, да пробваме за малко и малко стане 10 години. Да, това малко стана 10 години. Да, да. След 10 години имаме семейство, деца, фирми и живота е тук. А всъщност ти как попадна в Италия? Научих там за моят мастерс в MBA и дядо ми е роден в Италия и имаме прочел чеки там. Да, далеч. Роднини. Да. Да. И говоря малко италиански. И всъщност в България вече 10 години. Да. Предполагам, че е било трудно в началото. Да, много трудно. Езика беше много трудно, но от началото реших да уча и да пробва. Културата е трудно също. Но най-накрая продължавахме и намерихме нашето място. Кое беше най-сложното всъщност? Освен езика, разбира се, който вероятно е сложен за чужденците. По-скоро менталитет, да знае какво друг човек мисли. Аз казах нещо и очаквам един резултат. Да. Но този резултат е много различно от очаквах. Е така. И в ресторанти, как се казва, качеството на услугите. Да. Това е различно за мен. В Щатите очаква много усмивки, да. Приятели и добри емоции. И тук не е точно така. Не точно, различно. Но свикнал съм вече. Освен, разбира се, тези неща от гледна точка на бизнеса, как стоят нещата и ти вече 10 години тук в България, това е дълъг период. Mm-hmm. Как оценяваш качеството на бизнеса у нас и уменията на компаниите и на бизнеса като цяло? Помисля, че България промени за 10 години. Аз видях много различни неща от преди. Има много повече услуги за стартъпи, много млади хора, които има идеи, които искат да правят нещо по-голям, по-глобал. Града е малко по-голям, много повече хора. Българите са много по-отворени за чужбината, но искат да остават тук. И за IT, този индустрия, как се казва, тези хора остават тук за това, защото има възможност за тях. Всъщност вашата компания Futurist Labs, тя работи за България, за български компании или за чужбина? По-скоро 95% за чужбина. Да. Но в България има няколко фирми, които може. Но трудно за българска пазара, защото нашите услуги са скъпи. И България е малък пазар. И за тази пари да върви обратно е много трудно. Много трудно. Нашите услуги, както казах, са скъпи. И трябва да има много юзери, много бизнес. Да, голям пазар. Да, по-голям пазар. България е идеален за пробва.
тест маркет. Да. София, всичко е контролиран, фокусиран и след това, ако всичко върви добре, да ходи към чужбина с този идея. А защо всъщност правите бизнес тук, а не го правите в Щатите, където IT услугите, там е меката, там е основата на IT? Да, да. Много хора ми питат този въпрос. И за мен, аз помисля, че аз съм по-американец да бъде тук, да правя бизнес. Така, защото има много възможности тук. Много хора искат да отиват там, но има голям конкуренция там. Много българи отиват в Щатите. Да, много хора отиват там. Не само българи, в чужбина също. Да. Но има много конкуренция. И да има един нов идея там, има 4, 5, 10 фирми, които прави същото. И с много пари. Тук може да има нещо малко за себе си. И за това аз помисля, че е по-американска менталитет. И за това аз съм тук. А това, че правите бизнес от България, по някакъв начин оказало ли се проблем понякога за вашите клиенти от чужбина? Странно ли е? Да, е малко странно. Винаги имам този въпрос. Защо ти си в България? Но, американец в България, да, вероятно е странно. Но имам адвантидж, защото аз съм американец, но тук. Да. Всички фирми искат да правят бизнес тук, за цените, за хора, за много неща. Но има проблем с вярност. И аз мога да дава този вярност, защото аз съм американец, аз мога да говоря английски чисто. Доверието. Да, и доверие. Аз разбирам точно, когато те казват ми нещо. И за това ние можем да правим бизнес много бързо. И е така. За българите може би е по-сложно, защото има разликите за култура. Кое всъщност е нещото, което ние българите трябва да променим, за да може да се представяме по-добре в бизнеса? И да може да продаваме в чужбина повече, като цяло бизнесът се развива повече. Много българите ходи към чужбина за училище, за работа и много от тези хора върви обратно към България. И тези хора са много умни и те научат нещо. Има по-глоба менталитет, опит за бизнес, опит за всичко. И тези хора са много, много важни за България, защото те ходи извън България и разбира чужден си. И може да взема този менталитет тук. И аз помисля, че българите, които не е били извън за никога, може би за малко, това е трудно. Те никога ще разбира чужденците. По отношение на бизнеса, условията на правене на бизнес у нас, всъщност, кое би следвало да се промени, може би държавата да промени нещо? Как бизнесът у нас би могъл да се развива по-добре, според теб, твоите наблюдения? Да, за нашите малки бизнеси, моята фирма е малка. Да. Ако имам помощ, искам по-връзки с други фирми в чужбина. Имаме нужда от партнършип винаги. Знам, че българска government, правителството. Да, те правят много неща да изпрати фирми тук и там. Тези са много добре, но има нужда от повече. Повече пари за това. So, тези фирми може да намери партньори. Но това държавата може да помогне за това нещо. То не е изцяло и само в полето на самите компании. Държавата би могла да помогне за него. Да, помисля е така. Те помагат, но има възможност за повече. В Щатите, да кажем, там държавата по какъв начин помага на подобен тип малки компании? Това е много по-сложно там. Има различни програми. Щатите е голям за себе си. Да, няма нужда да работи силно за връзки в чужбина, защото всички искат да работи с тях. Да. Са малко различно тук.
Ако погледнем отново към вашата компания, всъщност има ли потенциал тук у нас да имате повече клиенти или наистина погледът е изцяло и само към чужбина? Да има клиенти в България. Да, повече клиенти в България. Възможно ли е това нещо? Може, но само големи фирми тук има бюджет да платят. Чуждестранни фирми, които са в България, възможно ли е да бъдат клиенти? Чужди фирми, които са тук у нас, дошли. Да, те дойде тук, помисли, че те правят много служители и за това може да работи с тях за много услуги. Тези големи фирми от чужбина има много служители и за това тези служители остава в България. И за това тези фирми са много важни. И България може да атрактира повече фирми така, но може би не само в София. Може би в Пловдив, да. Варна, така. Ти си ментор в Founders Institute. Да. Това е глобална организация. Да. Поздрави на ръководителите. Те са ни гостували тук в предаването. Да. Твой поглед върху другите фирми в България, върху стартъпите е сериозен. Ние имаме ли потенциал в това поле в България, да, по отношение на стартъпите? Защото в последните години има сериозно развитие. Има наистина много компании, нови. Много, много готини и интелигентни хора в България, много от тези хора продължава през Founder Institute. И този система приготви тези хора, да, за success, за успех. И този програма е много, много важно, защото дойде от чужбина и помага тези хора да помислят малко по-различно, по-структурен и какво ти трябва да правиш да бъде успешен във вашия бизнес и да взема парито в един фонд. Затова тези нещата така е важни за българите и обикновени хора може да прави също. Кои сфери на IT сектора всъщност имат най-голям потенциал и в кои сфери стартъпите или пък малко по-големи компании биха могли в бъдеще да имат по-голямо развитие? Има много кол центъра в България, но винаги има възможност за това. Но България има възможност да фокусира на нещо по-конкретно, по-интересно, нещо да бъде, може би София и България да бъде най-умни хора за един вид на IT. Да. И може би това е блокчейн. Една конкретна насока, блокчейн. Да, да, може би е блокчейн, може би нещо различно. Ако ние фокусираме нещо такива... Специализация, точно така. Имаме потенциал с тези хора, защото има много, много интелигентни хора тук. Ако ние фокусираме тези хора, България може да бъде центъра на нещо. Да се върнем на компанията, вашите планове за бъдещето, как си представяте засилване на експанзията към чужбина или по какъв начин, какво ще бъде бъдещето на компанията? Моят личен успех в България беше един мост между България и щатите за IT услуги. И за 10 години работя за това. Аз помисля, че аз мога да продължаваме напред тук с по-големи проекти, по-големи фирми. Моята фирма е една стъпка. И следваща стъпка, не знам точно, но ще бъде по-голям, но в този посока. Мост между държавите. Има ли много американци в България, които живеят и работят и развиват бизнес? Знам няколко, но не много. Не много. Има хора от в Embassy, посолство. Посолство, да. Но за бизнеса не много. И тези хора са тук за малко и по-скоро за една жена. Да. Е, но така. Понякога малкото става 10 години и повече, да, както да, при теб. Да, да. Пожелавам успех, Марк Роджерс ни гостува, създател на Futurist Labs. Кратка пауза, след малко сме към следващата тема.